Комисията на потребителите и БЕ, разбира се, тяхното сътрудничество се изразява основно в това да се предоставят правата, които са на потребителите и задълженията на търговците по един такъв разбираем начин и лесен, така защото те да бъдат спазвани от всичките страни. В този смисъл, от една страна, и то най-важното, търговците да разберат за своите задължения, за своите възможности, тъй като наистина от практиката, която имаме като контролен орган, се установява, че най-често търговците не нарушават правата, които са по закон, злонамерено, а просто не ги познават. Именно за това и основното сътрудничество е да се предостави информация на заинтересованите страни относно техните права и задължения по законодателството, което защитава потребителите, включително и най-вече, разбира се, потребителите в онлайн пространството. От друга страна, разбира се, се дава информация и обучение и за самите потребители, като съвети, като трябва да кажем, разбира се, тук това, което ние сме правили, това са обучения и то в цялата страна, правили сме, разбира се, обучение и в университети и така нататък, така че това сътрудничество е добре и винаги всъщност основното предимство е инициативата от бизнеса, която идва, да спазва правилата. Защото когато всички спазваме правилата, съответно всички остават по-доволни. Безспорно за контролните органи да имат по-малко жалби недоволни всъщност потребители и съответно по-малко санкции да се налага да налагат. Това е по-добре. От друга страна за потребителите естествено е най-добре, тъй като техните права ще се спазват и съответно те няма да имат никакъв проблем, а търговците от друга страна ще имат доволни клиенти и все повече.